Какво продават наши самоковци Т-маркет? Ето. 15 и 40. Кашкавала? Не се. Ние не искаме да ги плащаме. Вие какво продавате вие? Вие ще отровите хората. Какво? Вие ще отровите хората. Аз не искам касова бележка, не искам да ми върнеш парите. Това какво е? Не искам пари. Това какво е? Не ме интересува. Ако искаш, вика и началника на полицията. Разбираш ли? Вие нямате право да продавате такива работи. Ние го купихме, да. Аз го купих. Касова бележка аз не искам. Вие какво продавате? Вие искате да отровите ли? Аз плащам тук. Ние плащаме. Какво продавате вие? Вие искате да отровите хората ли? Ето пише цената, колко пари сме го занали. Като си купите хладилник и има проблем, как ви отремонтират хладилник? Какво ще правим с тази касова бележка? Да се пазим дома? Как ви отремонтират хладилника? Ето какво продават. Хладилник. Т-маркет. Това е ядене, не е хладилник. Ама трябва ми касова бележка. Ние не искаме касова бележки. Ето още един, ето, шна се. Ето, касова бележка, това какво е? Това какво е? Искате да отровите хората ли? На мене си случава за това. Ама нали искаш да ти върнем пари? Вижте какво става, вижте какво става. Вижте, ето. Значи аз съм вземала заедно ядре за това кабана. Да ти кажа. Ето вижте какво става. Идва ли полиция? Вижте. Нека да идва полиция. Мириш ли? За какво идва полиция? Не. Ето вижте, Ние няма... аз не искам пари. Пари не искам аз. Ние не искаме пари, ние искаме да разбереме защо продавате това ядене на хората. Не ме заплашвай. Чули? Не ме заплашвай. Така. Ще съдиш. Виж сега аз как ще ви съдим аз вас. Ето какво продават от Т-маркет. Самоков. Голямия Самоков. Какво продават? Какво става? Много ясно, че българи са едно към едно. Винаги ще защитавате вие. И момчето го връща. Ето. Какво става? Вие преди малко взехте Дева. качихме се до колата и се върнахме. Върнете си камерите на покупка, бе. Да. Какво е това? Да, права си. Госпожо, преди една минута го вземахме. Има камери. Тези камери защо са да не крадеме, да не... Ако е да се обърнем към права... Да. Няма да се обърнем. Нямам как сме. Ето вижте какво става. Ето хората се отлакват. Ето виж как бъркаме в кошовете. Ето вижте как бъркаме ние в кошовете заради тях. Ето. Една минута.